Здравейте, сме много хора като вас, читалите. Много ще излезе нова книга на Майнкрафт и аз ще ви покажа първо. Ще ви покажа тези книги, които имам. Наръчник за работа строиш някакви такива работи опадат. Тук, тук и тук. Купете си от сайта на Mojang и може да се ползвате с много любов. Тази е това. Наръчник за работа в червен камък. Така. Тук пише много интересни факти за Майнкрафт, как да се справиш с червения камък, какви сложности да правиш и така нататък. Също може да си я купите от сайта на Mojang. Mojang се пише ето така. Така. И супер скиналата книга на Майнкрафт. Ето тази. Майнкрафт е такова крепост. На нея също има интересни факти. Обаче те са за строеж. Разгънати строежи, повдигаща се врата за замък. Така, тук разни чудеси, село, капани. Ето тук накрая има капани някакви. Ето тук са капаните. Може да си купите също от сайта на Mojang. Всички книги на Майнкрафт се купуват от сайта на Mojang. И ако ви е харесал клипа, палец нагоре. Ако не ви е харесал, не дай си Боже, палец надолу. И можете също така да ми изпратите, сега ще направя едно състезание. Можете да ми изпратите покана по Skype и да ми пратите снимка, който първо ще си купи тази книга. Да ми изпратите снимка, за да знам, че имате и по интернет ще си получите подарък. Ако не го получите, пратете ми съобщение по Skype, че не сте го получили. А ако го получите, пратете ми снимка по Skype и награда. Довиждане!